Трудно ли е вие да продадете нещо? Или да убедите някой да ви помогне или да свърши дадена задача? Обратното, има хора, които сякаш са родени с таланта да продават. Правят десетки хиляди левове, долари, евро в продажби и изглежда като детска игра. Да, факт е, че някои хора се раждат с различни таланти от други. Живота не дава равен старт на всички, но е изключително важно да не се свежда глава надолу, защото да си убедителен и да накараш някой да купи твой продукт или да ползва твоята услуга, или пък просто да каже да, е наука, а не талант. И аз ще ви помогна, като разгледаме 50 науки за убеждение, написани от Робърт Чадодини. Тук ще ви разкажа най-важните неща от всяка една техника. Не се старайте да запомните всичките 50. Всеки от нас е различен, живее в различна среда и работи в различна сфера. Някои от техниките могат да ви се сторят нерелевантни, докато други ще са точно това, което ви трябва, за да се преборите в личен и професионален план. Оставам на вас да прецените. Затова нека не губим време повече и да започваме с техника номер 1. А тя е как да бъдем по-убедителни, като накараме слушателите да се чувстват неудобно. Трябва съвсем леко да променим съобщението си, така че да звучи сякаш много хора вече поръчват продукта ни. Например, нашите оператори чакат вашето обаждане за да поръчат продукта, променете го към ако операторите са заети, моля звънете пак. Това създава чувството, че много хора набират за да купят продукта и трябва да сме част от социалното общество, така наречено социално одобрение, като и ние имаме продукта. И един добър съвет. Хубаво е потенциалните ти клиенти да влязат в разговор с доволни вече твои клиенти, което ще помогне за затварянето им. Да речем вечеря, настани потенциалните си клиенти до такива, които вече са доволни от продукта ти, така те ще имат комуникация и ще те обсъдат насаме. Докато гледате този клип, ще научите, че хората доста се влияят от мнението на други хора и социалното одобрение се използва от доста от техниките. Нека продължим с техника номер 2 и това е какво дава допълнителна убедителност. Допълнителната убедителност се постига, когато създаваме връзка между потенциалния ни клиент и хора, които вече са удовлетворени потребители на нашия продукт или услуга. Използването на примери за социално одобрение от хора от същия бранш, индустрия или с подобни интереси като потенциалния ни клиент може да увеличи убедителността на нашето съобщение и да улесни процеса на убеждаване. Номер 3. В следващата точка ще разгледаме каква е обичайната грешка, която води до самоунищожаване на рекламата. Обичайната грешка, която води до самоунищожаване на рекламата е фокусирането върху негативните аспекти и призивите към потребителите да спрат да правят нещо неправилно. Това се нарича негативно социално одобрение и обикновено не дава желания ефект. Когато рекламираме продукт или услуга, се фокусираме върху това хората какво правят грешно или неправилно и ги молим да спрат. Те обикновено не реагират по желания начин. Вместо това може да се влоши връзката между марката и потребителя и да доведе до отрицателна асоциация с нея. По-ефективният подход е да се фокусираме върху позитивните аспекти и да представим примери за правилното поведение. Ако подчертаем тези, които вече правят нещата правилно и ги използваме като пример за нашата аудитория, това може да вдъхнови и мотивира повече хора да следват същия път. Такъв подход създава по-позитивно и вдъхновяващо изживяване за потребителя и често води до по-успешни рекламни кампании. Номер 4. Трябва да внимавате с убежденията, защото понякога те имат негативен ефект. Как да избегнете магнетичната среда? Убежденията може да имат негативен ефект, когато не се използва правилно или когато не се взимат предвид потенциални негативни последици. Ето някои ситуации, в които убеждаването може да бъде противопродуктивно. Натискане и настояване. Ако убеждаването се превръща в настояване и натискане върху потребителя, те могат да се отдръпнат и да възприемат марката или продукта като настойчиви и натрапчиви. Лъжи и манипулация. Ако се използват лъжи или манипулация за убеждаване на потребителите, това може да доведе до загуба на доверие и негативно отношение към марката. Неотчитане на индивидуални потребности. Ако не се вземат предвид индивидуалните нужди и предпочитания на потребителите, убеждаването може да бъде неефективно и дори да предизвика негативни реакции. За да избегнем магнетичната златна среда, където потребителите биха се отпуснали и намалили своето усилие след постигане на определени цели, можем да приложим следните стратегии. Подчертаване на постоянството и усилията. Непрекъснато подчертаване на важността на постоянството и усилията може да помогне да се избегне магнетичната златна среда. Това включва поощряване на хората, които продължават да се стремят към постигане на целите си и да подкрепят техния ангажимент. Представяне на подходящата обратна връзка. Представянето на обратна връзка и подкрепата на хората, които се движат в правилната посока, може да ги мотивира да продължат да работят усилено и да не се отпускат. Изграждането на култура на постоянство. Изграждането на култура на постоянство и постигането на цели в екип или общността може да помогне да се поддържа мотивацията и ангажимента на хората в дългосрочен план. Случвало ли ви се да отидете до някой магазин за дрехи, например, и да има толкова голям избор, че нищо да не вземете? Нека разберем защо.
Техника номер 5. Как по-голямото предлагане кара хората да искат по-малко? По-голямото предлагане може да доведе до желанието на хората за по-малко поради следните фактори. Информационна пренаситеност. Много варианти могат да доведат до пренаситеност с информация, което прави взимането на решение по-трудно. Опасения за потребителя. Опасения на потребителя. С по-голямото предлагане се увеличава рискът от грешка, което може да предизвика страх в купувача и предпочитането на по-малки варианти. За да се избегне този ефект, е важно да се предоставят разумни, но не прекалено много възможности за избор, като се използват методи за организация на информация и предоставяне на сравнителни данни или препоръки. Или просто казано, разнообразието е солта на живота, но дори много сол в едно ястие го прави лошо за ядене. Точка номер 6. Кога бонусът се превръща в бреме? Бонусът може да се превърне в бреме, когато хората започнат да задават въпроси като защо ми се предлага това безплатно или каква е скритата цена. За да избегнем тези мисли, е важно да обясним на клиентите реалната стойност на продукта или услугата, които предлагаме безплатно. Например, може да кажем, получавате тази антивирусна програма, която обикновено струва $150 безплатно при закупуване на целия пакет. Важно е да направим и преглед на някои маркетинг стратегии, които доста компании използват. Затова нека продължим с точка номер 7. Как може един нов продукт от по-висока класа да увеличи продажбите на стария модел? Въвеждането на един нов продукт от по-висока класа може да увеличи продажбите на стария модел, като създадете ефект на компромисен вариант или избор на златната среда. Когато потребителите видят новия по-скъп продукт, те могат да се насочат към по-евтиния стар модел като по-достъпна алтернатива. Влияние на марката. Усилието за въвеждане на по-висок клас продукт може да подобри имиджа на марката като цяло. Потребителите могат да се чувстват по-позитивно към марката и към предлаганите от нея продукт, което може да подобри продажбите на всичките продукти в портфолиото. Техника номер 8. Страхът убеждава или ни парализира. Страхът може да бъде меч с две остриета. Докато понякога може да ни мотивира да действаме, в други случаи може да ни парализира, лишавайки ни от възможността за напредък. Когато се сблъскаме с ситуации, в които се изисква действие, е от съществено значение да бъдем внимателни как представяме информацията. Представянето на лоши новини или проблемни ситуации трябва да бъде съпроводено с ясен и конкретен план за действие. Това не само улеснява получателя на съобщението, като му предоставя ясни наставления, но също така му дава чувство за сигурност и увереност, че може да се справи с ситуацията. Освен това, е важно да се избегне излишния страх и паника. Прекаленият страх може да доведе до парализиране на индивида и да му попречи да предприеме необходимите стъпки. Вместо това, съобщението трябва да бъде балансирано и да се фокусира върху практични и реалистични стъпки, които могат да предприема за решаването на проблема. Живота е игра на шах, затова е важно да научим точка 9. Как да правим убедителни ходове. Вместо да се фокусираме само върху това как да получим помощ или услуга от другите, е по-продуктивно и вдъхновяващо да разгледаме нещата по-широко и да се питаме на кого можем да помогнем ние. Този принцип ни потиква към по-позитивния активен подход към живота, като ни насърчава да бъдем инициативни и да поставяме своята помощ и подкрепа на другите. Когато помагаме на хората или им вършим услуги, създаваме в тях социално задължение да ни върнат тази услуга. Този принцип на взаимност е сила, както в професионален, така и в личен план, като поставим себе си в позицията на помощник и подкрепяме другите. Те често са склонни да върнат тази милост и да ни подкрепят, когато имаме нужда. Освен това, като се стремим към помощ и подкрепа на другите, ние също така можем да се чувстваме по-доволни от себе си и да направим истинско удовлетворение във възможността да правим добро за другите. Не се ли чувствате много по-добре, когато нещо е персонализирано и директно към вас? Нека разгледаме на какво се дължи това в точка номер 10. Персонализирането. Проучванията ясно показват, че когато вложим усилия и персонализация в комуникацията си, увеличаваме вероятността за успешно взаимодействие, по-голям отговор на аудиторията си. Когато съобщението ни е съставено с внимание към детайлите и персонализирано спрямо получателя, те имат по-голям шанс то да бъде открито, разбрано и оценено. Този ефект се дължи на няколко фактора. По-голямо внимание и ангажираност. Когато персонализираме съобщението си, това показва на получателя, че го възприема като индивид със свои уникални нужди и интереси. Този по-личен подход е по-вероятно да ги заинтересува и да ги мотивира да реагират. Персонализираният подход може да създаде по-силни връзки и доверие между нас и нашата аудитория. Когато хората усещат, че сме се постарали да разберем техните нужди и желания, те са по-склонни да ни се доверят и да реагират положително към нашето съобщение. Продължаваме с една много добра техника за всички, които са в ресторантьорството. Номер 11. Защо ресторантите трябва да изхвърлят панерките с ментови бомбони? Когато след вечеря сервитьора остави по едно бомбонче на всеки, но след 2-3 секунди се върне и остави по още едно, създава в хората чувството в тях, че те са специални и процентът да се остави бакшиш се увеличава в пъти, спрямо ако просто дойде и остави 2 бомбончета още в началото. Този пример илюстрира мощта на малките, но внимателни жестове,
при създаването на отношения и внимание към клиентите. Когато сервитьорът оставя първото бомбонче и след момент се връща да остави второто, това действие създава усещане за индивидуално внимание и грижа към всеки клиент. В резултат, клиентите се чувстват по-важни и по-оценени, което води и до по-голяма вероятност да оставят бакшиши. Подходът е пример за това как внимателното планиране и персонализирани жестове могат да усилят връзката между предлагащия услугата и клиента. Когато хората се чувстват специални, те са по-склонни да бъдат положително настроени и да ценят това взаимоотношение. Този принцип може да се приложи и в различни области на бизнеса, както и в личните взаимоотношения. Подаръците и услугите, предоставени внимание към детайлите и персонализирани спрямо получателя, имат по-голям ефект в създаването на усещане за специалност и внимание. Никой не обича съзнателно да е длъжен. Затова е важно да знаем урок номер 12. Какво може да получите, ако не създавате ангажимент? Важно е да се избегне впечатлението, че дадена услуга или действие се предлагат само с цел получаване на нещо в замяна. Вместо това, ефективен подход е да се подчертае готовността за помощ или подкрепа без условия и да се изрази благодарност и уважение към клиента. Например, когато се свържете с авиокомпания за проблем с билета, можете да изразите благодарността си за техния сервис до сега и след това да предложите да напишете препоръка за тях, още преди да са свършили услугата. Това показва, че ценител на техните услуги и сте готови да им помогнете без да искате нещо в замяна. Урок номер 13. На какво приличат услугите? На хляб или на вино? Това е много важно наблюдение за взаимоотношенията и взаимната помощ. Когато ние извършим услуга за някого, в началото тази услуга може да бъде преценена като по-малко стойност от нас, докато с времето стойността и за нас нараства. Но от другата страна, тези, които получават услуга, може да я оценят като много стойностна в началото, но да забравят за нея в течение на времето. За да припомним на някого за услугата, която сме му предоставили, по стратегически начин е важно да бъдем дипломатични и внимателни. Подходящият начин за да зададем въпрос, който не само напомня за услугата, но и възбужда интереса на другата страна да я върне. С малки и последователни крачки се постигат големи резултати. Нека го разгледаме в следващия урок, а именно номер 14. Как може кракът, пъхнат в отворена врата, да доведе до големи крачки? Като използваме стратегията кракът в отворена врата, ние можем да започнем с малки стъпки по даден въпрос или проблем. Този подход позволява на отсрещната страна да се запознае и да се адаптира към идеята или предложението ни, преди да бъде направен по-голям иск или изискване. Като започнем с нещо просто и достъпно за приемане, ние отваряме вратата за отсрещната страна да се запознае с концепцията и да се убеди във важността или ползите от нея. Това може да намали съпротивата и да създаде по-голям интерес към предложението ни. След като отсрещната страна е приела идеята и се е убедила във важността й, можем постепенно да направим по-големи изисквания или да предложим по-напреднали решения. Този постепенен подход увеличава вероятността за успешно преговаряне и постигане на желаните резултати. Така че с използване на стратегия кракът в отворена врата, ние може да създадем по-голямо разбирателство и сътрудничество с отсрещната страна, като постепенно навлизаме в по-големи и по-важни идеи или решения. Номер 15. Как може да се превърнем в майстор джедай по социално влияние? Стремежът да станем майстори в изкуството на социалното влияние е важен и може да бъде постигнат със стратегии, които са ефективни и етични. Използването на етикети, за да се постигне желан резултат, може да бъде една доста добра стратегия, но е важно да се използват разум и уважение към другите. Когато поставяме етикети на хората, това може да ги мотивира да действат съответно тези етикети, тъй като често хората се стремят да отговорят на очакванията, които им се налагат. Под етикет имам предвид да им се направи значителен комплимент, преди да ги помолим за дадена услуга. Комплиментът трябва да бъде преди молбата. Въпреки това е важно да се уверим, че този етикет е реалистичен и се основава на реални качества или умения на човека, а не да манипулираме представите им. Важно е да се отбележи, че този подход може да бъде ефективен, но трябва да се използва с оглед уважение към индивидуалните права и свободите на другите хора. Номер 16. Как един простичък въпрос може драстично да увеличи подкрепата за вас и вашите идеи? Задаването на въпрос по начин, който поставя акцент върху ангажирането и участието на хора, може драстично да увеличи подкрепата за нашите идеи. Това се дължи на това, че хората често се чувстват по-отговорни и ангажирани, когато се поставят в положението на активен участник в процеса. Вместо да изразим искането си като проста молба, може да го формулираме по начин, който поставя по-голям натиск върху чувството на отговорност на хората, като ги каним да поемат активна роля. Номер 17. Какъв е активният компонент за дългосрочно обвързване? Активният компонент за дългосрочно обвързване е включването на отсрещната страна в процеса чрез предприемане на активни действия. Когато хората активно участват в определени действия или процеси, те се ангажират по-силно и има вероятност да се ангажират по-дългосрочно. Записването на информация или задачи на даден лист може да бъде много ефективен начин за увеличаване на ангажираността на хората. Това може да се приложи както в личен, така и в професионален контекст.
Също така, когато хората сами участват в определянето на целите си и планирането на дейностите си, те се чувстват по-свързани с процеса, имат по-голямо желание да постигнат успех. Номер 18. Как да преборим последователността с последователност? Преодоляването на съпротива към промяната и убеждаването на хора да действат в съответствие с новия план може да бъде предизвикателство. Особено когато хората са привързани към стари установени рутини и практики. Един от подходите за преодоляване на тази съпротива е да се използва стратегия за похвала на старите действия или решения, за да се улесни приемането на новия план. Като похвалим старите решения или действия, които са били успешни в миналото, ние показваме уважение към усилията и ангажираността на хората в предишните им условия. Това може да им помогне да се почувстват уверени и потвърдени в собствените си способности и взетите решения. След като сме установили тази положителна атмосфера, можем да представим новия план или идея като логично продължение на успешните действия в миналото. Номер 19. Какъв съвет за убеждение може да вземем от Бенджамин Франклин? Той е известен с принципа си франклинския чин, който се състои от това да поискаме услуга от някой и да му отказваме услуга обратно. Според този принцип, когато поискаме услуга от някого или после ние сами предложим нещо в замяна или му помогнем по някакъв начин, този човек е по-склонен да ни помогне отново в бъдеще. Този принцип също може да се приложи и с хора, с които отношенията са ни леко обтегнати, защото ако му поискаме услуга, нещата няма как да станат по-зле, а всъщност даже може да оправим нашите отношения с тях. С добра комуникация и готовност за преговори може да се постигне съгласие и решение на огромни проблеми. Сега ще ви разкажа номер 20. Кога малката молба може да не донесе много. Малката молба може да не донесе много, защото когато поставяме малки, лесни за изпълнение изисквания, хората са по-склонни да ги приемат и да се отзоват от тях. Този подход намалява усещането за натовареност и увеличава вероятността за положителен отговор. Когато поискаме дори много малко от някого, ние подчертаваме, че целим нещо незначително или малко време или усилие от тяхната страна. Това прави молбата по-достъпна и улеснява хората да я приемат. Освен това, когато ние демонстрираме готовност да приемем и по-малки откази, това създава атмосфера на сътрудничество и откритост, което може да доведе и до по-голямо съгласие в бъдеще. Докато сме на темата с дребните неща, нека разгледаме и защо е хубаво да почнем от ниска цена. Номер 21. От ниска или от висока цена да започнем. Кое ще накара хората да купуват? Дадем пример с търг. Започвайки търга на по-ниска цена, може да бъде по-привлекателно за потенциалните купувачи. Когато предметът е предложен на ниска цена, това може да стимулира интереса и да провокира участниците да започнат да залагат. Социалното влияние играе ключова роля в този процес. Когато хората видят други да залагат или да изразят интерес, те също се включват, поради страха да не изпуснат възможността. Всяко ново залагане, интересът и енергията на търга се увеличават, което обикновено води до по-висока крайна цена на предмет. Номер 22. Как може да се изфукате без да ви обвинят, че сте фуклю? Представянето ви от друг човек често може да засили впечатлението за вашите умения и постижения. Когато някой друг говори за вас пред хората, това обикновено се приема по-положително, защото се възприема като независимо мнение. Така се създава доверие и уважение към вас, без да изглеждат като самохвалят. Номер 23. Какви опасности крие това да сте най-умният в компанията? Опасността се крие там, че повечето пъти лидерите, които се смятат за най-умни, не вземат под въпрос гледните точки на хората около тях и действат на собствена глава. Като лидер трябва да вземеш решението ти, но винаги е важно да се съветваш и с другите и да разгледаш всички гледни точки, което ви гради като екип. Номер 24. Какво може да научим от капитанщината? Също като в урок 23 има хора, които не искат да приемат или да чуят мнението на някой по-ниско авторитетен в компанията. Следователно това може да доведе до фрапантни грешки. Често се случва хората да искат да дават правилните съвети на капитана, но никога не го правят и го пренебрегват заради авторитета им като лидер. Много хора слушат шефовете си, лидерите си, знаейки, че не взимат правилното решение, но просто го правят и това е на психологическа основа заради тяхното социално одобрение. Номер 25. Как може естеството на груповите събирания да доведе до неестествени събития? Отново, като в горните два урока, ако трябва да вземете решение и не се слушате в груповите събрания и мненията на експертите, има голям шанс нещата да отидат на зле. Хубаво е при взимане на сериозни решения да се докара човек отвън, който е безпристрастен и може да даде правилен мироглед на ситуацията. Номер 26. Кой е по-убедителен? Адвокатът на дявола или истинския противник? Изследване сочи, че ако дадена група се чуди над някакво решение, ако бъдат конфронтирани от външен човек, има по-голям шанс те да отворят мирогледа си и да помислят по-креативно, отколкото
ако някой вътрешен човек с различно мнение просто дава съвет. Въпреки това, някой от групата с различно мнение също може да бъде убедителен и да размени движението на мислене. 27. Кога верният път може да се окаже погрешен? Верният път може да се окаже погрешен, когато се основаваме единствено на позитивните аспекти и не взимаме предвид възможните грешки или проблеми, които могат да възникнат. Ако искаме да научим някого или да подготвим някое дете за нещо, е важно да бъдем реалисти и да говорим и за потенциалните затруднения. Разказването, например, на грешки и как те могат да бъдат предотвратени е мощен метод за обучение и развитие. Това позволява на хората да се научат от опита на другите и да бъдат по-подготвени за предизвикателствата, които могат да срещнат. Важно е обаче да се избягват обвинения и сочене с пръст, а по-скоро да се представят примери като уроци за учене и развитие. Вместо да се съсредоточаваме единствено върху позитивните аспекти, трябва да бъдем открити и да говорим за възможни грешки и как да ги избегнем, за да се осигури по-голям успех и по-ефективно развитие. Тук включвам 28 и 29 урок заедно, защото смятам, че са достатъчно релевантни един за друг. А именно, какъв е най-добрият начин да превърнем слабостите си в силни страни и кои недостатъци отключват касата. Много по-лесно е да спечелим доверието към клиент, човек или фирма, ако по време на преговорите за нашия продукт кажем нещо отрицателно като второстепенен фактор и след това веднага го подкрепим с няколко позитивни фактори, които оправдават негативния. По този начин печелим доверието на отсрещната страна. В урок номер 30 авторът ще ни запознае с един метод, който несъмнено ни дига в очите както на нашите колеги, така и на хората в ежедневието ни. А именно, кога трябва да си признаете, че сте сгрешили. Всеки път, в който правим грешка в живота или в професионален или личен план и обвиним външни неконтролируеми факти, ще загубим доверието на хората и клиентите си много повече, отколкото ако поемем вината и обясним, че фактите са били контролируеми. Това влияе на отсрещната страна и ги убеждава, че нещата, които са се случили, могат да бъдат поправени. Много малко хора и фирми си признават вината и поемат отговорност за грешките. Важно е, когато поемеш отговорност, винаги след това да дадеш пряк план за действие за оправяне на проблема. Това показва на хората, че сте разбрали, анализирали проблема и работите върху решение. Но има пъти, макар и рядко, в които наистина нещата не зависят от нас. Особено ако работим с компютри и технологии. Урок номер 31. Кога трябва да сте доволни, че компютърната мрежа не работи. При ситуация, в която има закъснения или грешка и е виновна системата или компютъра, винаги трябва да се спомене пред отсрещния човек или да се уведоми, че ще има закъснение, което показва, че ни е грижа и сме анализирали проблема. Урок 31. Как приликите могат да направят нещата различни. Взаимните сходства между хората като интереси, пол, години, ценностни убеждения играят важна роля в влиянието и убеждаването на хората. Когато имаме повече общи точки с някой, това създава по-силна връзка и доверие между нас. Тази връзка прави вероятността другият човек да приеме нашите идеи или да бъде повлиян от нашето мнение. Изтъкването на общи сходства като родни градове, университети или общи познати преди началото на продажбата или презентацията може да създаде по-топла обстановка. Това улеснява установяването на връзката и взаимното разбирателство с цялата аудитория и повишава вероятността за успешна продажба. Като се стремим да убедим някого в нещо, е важно да наблегнем на общите ни точки и да използваме тези сходства като инструмент за създаване на взаимоотношения и доверие. Урок 33. Как името ви може да спечели играта. Вярно е, че името играе значителна роля в живота на човека и може да има влияние върху техните решения и действия, понякога и подсъзнателно. Способността да се идентифицираме със своето име може да създаде чувство за самоувереност и самосъзнание, които влияят на начина, по който ни възприема света и за вземането на решения. Също така, когато имената ни са подобни или еднакви по произношение, това може да създаде по-силна връзка между нас и други хора. Следователно, когато се стремим да повлияем на някого, можем да използваме тази информация, като включим имената им или се опитаме да създадем асоциации с тяхното име, за да укрепим връзката и влиянието си върху тях. Урок 34. Какъв съвет може да вземем от тези, които получават бакшиши? Сервитьора, който след поръчката повтори всичко, което е поръчано, има огромен шанс за бакшиш пред сервитьора, който просто кимва с глава и казва добре накрая. Същото и в бизнеса и отношенията. Ако повтаряме последните думи на човека пред нас, но не като робот, или имитираме движенията му, шансът да ни хареса и да заздравим връзката си е много по-голям. Следващата точка е страхотно, ако някой колега или човек във вашето обкръжение ви дразни. 35. Търси позитивните качества в другите хора. Бъдете наясно, че фалшивите емоции се забелязват и често водят до лоши резултати. Ако не харесвате даден човек, но трябва да работи с него или имате нещо общо, загледайте се в неговите добри качества.
а не в нещата, които не харесвате. Така ще намерите нещо, което ще харесвате в него и вашата нагласа към този човек ще се промени. Урок 36. Какво може да научим от запасяването с покривчици за чай или страха от изпускането? Когато хората разберат, че даден продукт може да стане ценен или да бъде изчерпан, те започват да го купуват в пъти повече. След като повече и повече хора взимат този продукт, той започва да получава социално одобрение и да се иска от повече хора. Това е на психологическия принцип, наречен страх от загуба или фобия от пропускане, който се използва често в маркетинг и продажбите. Когато хората осъзнаят, че определен продукт е ограничен и може да изчезне, те често подават на чувството за спешност и го купуват по-бързо в по-големи количества. Било то заради идеята за инвестиция или просто заради страха от загуба. Този принцип се вижда в различни аспекти на пазаруването, като например рекламата на ограничени тиражи, изчерпано количество или последни бройки. Така че, когато става въпрос за маркетинг или продажби, съзнателното създаване на чувство за спешност и възможността за загуба може да повлияе положително на поведението на потребителите и да увеличи тяхната склонност към покупка. 37. Какво може да спечелим от загубите? Когато хората знаят кое е това, което не могат да имат, тяхното желание за него се засилва. Хората са много по-склонни да се притеснят от това какво могат да загубят, вместо това какво печелят. Затова, продавайки нещо или правейки реклама, ако изтъкнем нещо, което купувачът ще загуби, ако не вземе продукта, това има много по-голям шанс да го трогне и той да купи. 38. Коя е единствената дума, която ще подсили опитите ви в убеждаването? Това е дума, за която сме говорили в минало видео, когато разглеждахме най-важните идеи от книгата Вълшебните думи, където разгледахме много начини за по-уверена комуникация, правилно задаване на въпроси и създаване на идентичност. А сега обратно към думата. Това е думата защото. Изисквайки молба без причина за нея, има по-голям шанс от срещната страна да ви отреже. След молбата, вкарвайки думата защото и причина за молбата, увеличава шансовете ви с пъти молбата да бъде изпълнена. Дори ако става въпрос за неоснователна причина или някаква глупава. 39. Когато разпитването за всички причини може да се окаже грешка. Вярно е, че усложняването на процеса на клиентите или на отсрещната страна може да доведе до намаляване на интереса и отказ от сделката. Подробното разпитване за всички причини може да създаде усещане за допълнителни затруднения или сложности, които може да отблъснат хората. Вместо това, ефективният подход е да направите процеса гладък и безпроблемен за клиентите или за отсрещната страна. Представете продукта или услугата по начин, който е лесен за разбиране и приложим. Акцентирайте върху ползите и удобствата, които те предлагат. Това включва улесняването на процеса, покупката или взаимоотношенията с вашия продукт или услуга, без излишни сложности и задълбочаване в детайлите. Номер 40. Как може простотата на едно име да го направи по-стойностно? Не усложнявайте нещата с трудни изговаряне думи и изрази, само за да изглеждате по-умни. Хората са по-склонни да купят или да им бъде повлиято от думи, които те могат да разберат лесно, без да ги затормозяват по никакъв начин. Масово хората в големите организации не могат да се разберат, защото мениджмънтът използва сложни думи и чужд език за персонала. Трябва да знаете кога се ползват сложни и абстрактни думи и кога да се говори по разбираем начин. Може да научите повече по темата в предходното видео, в което разглеждаме начините на комуникация. 41. Как добрата стара Рима по-голямо влияние има? Създавайки мотото за продукт, фирма или просто да повлияем на някого по някакъв начин, използвайки Рима, шансът нашето съобщение да бъде запаметено в него и да вникне в отсрещния човек е в пъти по-голямо. Всъщност, тренировките и убежденията имат сродни допирни точки. Нека разкажем за тях в номер 42. Какво може да научим за убеждението от тренировките във фитнеса? От тренировките може да научим за възприемането на тежестта и усилието в контекста на убежденията. Принципът на последователното усилване на тежестите е приложим и в областта на убеждението. Като предоставяме по-малко убедителни аргументи преди по-силен, последният изглежда още по-убедителен. Този принцип може да бъде използван и в маркетинг и продажбите във всяка сфера, в която се стремим да убедим другите в нещо. Вместо директно да представим най-добрия си аргумент, може да започнем с по-слабия, за да постигнем по-лек ефект и след това да утвърдим с най-силните си. Това помага на аудиторията да възприеме по-силно убежденията, като по-леко и по-естествено. По подобен начин е с дигането на тежести, когато, например, дигнем 5 кг щанга и след това дигнем 10 кг щанга. Усеща се разликата. 43. Как може да получите първоначален тласък в търсенето на лоялност? За да се случи това, търсенето на лоялност и да се убедим, че хората около нас няма да не изоставят в даден процес или работа, трябва да им предоставим усещането, че вече са започнали да се движат към желаната цел. Това може да се постигне чрез предоставяне на доказателства или показване на прогреса по пътя към целта. Когато хората видят, че вече са напреднали, че са направили първите стъпки, че имат достъп до ресурси и подкрепа, те са по-склонни да продължат и да се ангажират до край с задачите или програмата. Така се създава усещането за напредък и успех, което подхранва лоялността им
и ангажираността. 44. Какво може да научим от убеждението с кутийки и пастели? В днешно време кутийките с пастели имат странни имена за цветовете си. Имена на цветове, които никога не сме чували, като бомбонен или макаронен цвят, което естествено граба вниманието на децата и те биха искали да видят какъв реално е този цвят. От това може да се научим, че мистерията може да бъде силно средство за привличане на внимание и генериране на интерес. Като приложим този принцип в маркетинга или в убеждаването, ние можем да създадем продукт, кампания или идеи, които да предизвикат любопитството и да подтикнат хората да искат да разберат повече. Мистериозното име или концепция може да провокира любопитството и да подтикне хората да изследват повече, което може да доведе до увеличаване на интереса и продажбите. Този подход може да бъде особено ефективен, ако успеем да съчетаем мистерията с лесното изговаряне и разбирането на името или концепцията. 45. Как да опаковате съобщението си, за да сте сигурни, че то ще върви до край? Много често в нашето забързано ежедневие ние чуваме разни реклами, но често ги забравяме. За да не бъде забравена дадена реклама, кампания, е изключително важно да имаме лого или цветове, които след като даден човек ги види в ежедневието си, да се сети за написаното или чутото в рекламата. Добра идея е да се раздават различни предмети, които да седят в дома на хората и които тяхното лого да тригърва мозъка на човека и да се сеща за кампанията и продукта. 46. Кой предмет може да убеди хората да размислят за своите ценности? Това е огледалото. Проучване сочи, че там, където хората имат шанс да се огледат, намаля процента, в който биха извършили някакво престъпление. Огледалото е мощен инструмент, който може да подтикне хората да размислят за своите ценности и действия. 47. Дали тъгата вреди на вашите преговори? Когато сте в емоционално състояние на тъга, това може да ви направи по-уязвими и по-склонни да приемете по-неблагоприятни условия в преговорите, както и проявата на по-голямо съчувствие и готовност да отстъпите. Затова е важно да се стремите към неутрализиране на тъгата си преди да участвате в преговори и процеси, за да може да вземете решения, които отговарят на вашите интереси и цели. 48. Как чувството може да задвижи убеждаването? Точно като в горния урок, ако сте под въздействието на каквито и да е емоции и влизате в среща, има шанс да бъдете по-лесно убедени в дадено нещо спрямо хората, които влизат на среща с неутрални емоции. 49. Това може да накара хората да вярват на всичко, което четат. Ако човек е недоспал или много изморен, процентът да му бъде повлияно е много по-голям от този на свеж и наспал се човек. Разсейването има подобен ефект. Ако някой ни разсея, има по-голям шанс да ни бъде повлиято. В резултат на това е важно да се стремим да сигурим достатъчно почивка и да бъдем възможно най-бдителни, когато сме изложени на информация, особено ако тя има отношение към важни решения или вярвания. И за финал, номер 50. Помага ли кафето за увеличаване на вашето влияние? Кофеинът, който се съдържа в кафето, може да повлияе на човешкото поведение и когнитивните функции. То е стимулът, който може да подобри концентрацията, вниманието и паметта, но също така може да увеличи склонността на човек към възприемане на силни аргументи или убеждения. Това може да бъде използвано стратегически при срещи, преговори или презентации, като се засили ефектът на убеждаване чрез избора на време за среща, когато човекът е под влиянието на кофеин. Един съвет. Правете презентации или продавайте на някого след първото им кафе сутрин. Така шанса да им повлияете е по-голям. Ето, че стигнахме и до краят на това видео. Силно се надявам то да ви е харесало. Само най-добрите умове като вашият могат да ценят пълната стойност на този контент и да се възползват максимално от него. Затова ви каня да се абонирате за канала, защото в противен случай ще изпуснете видеята ни, а тепърва ще разглеждаме идеи за още много уникални книги, свързани с личностното развитие, психологията и начин на живот, както и още много. Благодаря ви, че бяхте с мен. Желая ви успех в продажбите, защото ако се замислим, всичко в живота ни е продажби. Независимо дали става въпрос за професионален или личен план. Успех!